издигащ се величествено върху 35-метрова варовикова скала над река Дунав. Хохензолерншлос Сигмаринген доминира над малкия град Сигмаринген в провинция Баден-Вюртемберг. Със своите кули, забери и масивни стени замъкът изглежда като сцена от исторически роман, но зад внушителната фасада стои реална история, започнала още през 1077 година. Тогава на това стратегическо място е издигната първата крепост, която през вековете е разрушавана и възстановявана, докато се превърне в резиденция на княжеския род House of Hohenzollern Sigmaringen, династия, оставила дълбока следа в европейската политика. Вътрешният двор носи усещане за затворен, защитен свят. Каменните фасади обграждат пространството така, както са го правили столетия наред, когато тук са се движели войници, прислужници и благородници. Това е сърцето на замъка, мястото, което е събирало ежедневието и отбраната в едно цяло. Входното антре разкрива представителния характер на сградата. Просторът и детайлите ясно показват, че това е било не просто укрепление, а дом на владетели. Тук впечатлението е трябвало да бъде силно, да демонстрира богатство, стабилност и престиж. В течение на много векове замъкът е бил многократно разширяван, преустройван и адаптиран към променящите се нужди на своите обитатели. 15 и 16 век, по-специално, са свидетели на дълбоки структурни трансформации. Първата голяма фаза на строителство датира от графовете Верденберг, които през 15 век започват да превръщат средновековната крепост в представителна резиденция. Граф Карл II Хоенцолерн Зигмаринген инициира обширна реконструкция на комплекса, модернизирайки го според съвременните стандарти. През 18 век са извършени предимно по-малки промени и подобрения в интериора. Замъкът претърпява по-нататъчна трансформация през втората половина на 19 век под ръководството на княжеския майстор-строител Йозеф Лаур. Тази фаза съвпада с период, в който династията Хоенцолерн-Зигмаринген все повече се позиционира на международната сцена, включително чрез династични връзки с Румъния. Стълбището се издига тържествено и свързва различните нива на замъка, сякаш символично свързва различните епохи. Масивната му конструкция и декоративните елементи отразяват преустройствата през 19 век, когато крепостта придобива по-романтичен и представителен облик. Жилищните помещения показват една по-интимна страна на аристократичния живот. Спалните, обзавеждането, дори банята и тоалетната разкриват, че зад величествените стени е съществувал реален, ежедневен живот. От прозорците се открива гледка към Дунав, същата река, която е осигурявала естествена защита и е придавала стратегическо значение на мястото. Богато украсените зали са отражение на разкоша и културните амбиции на своите обитатели. Старата немска зала представлява германската архитектурна традиция в замъка. Тази просторна зала се отличава с тежки дървени греди, арки, вдъхновени от готика, и традиционни немски декоративни елементи. Кристални полилеи, позлатени орнаменти и произведения на изкуството превръщат тези пространства в сцена на приеми и тържества. Тук са се водели разговори, които са оформяли съдби и са влияели върху политически решения. Залата на предците е едно от най-символичните пространства в замъка. По стените й са подредени портрети на поколения от рода Хохензолерн Сигмаринген, които проследяват историята на династията през вековете. Тежките рамки, гербовете и хералдическите символи подчертават усещането за приемственост и традиция. Тук миналото има лица и имена, а историята на рода оживява пред очите на посетителите. Френската зала е служила като официална приемна зала за тържествени събития, дипломатически срещи и музикални вечери. Богато украсеният таван, гоблените по стените, кристалният полилей и роялът подчертават нейния представителен и културен характер. Това е било едно от най-престижните пространства в двореца. Залата с ловните трофеи напомня за една от най-важните традиции на аристокрацията – ловът. Препарираните животни по стените са символ на статус и умения.
Ловът е бил не само развлечение, но и начин за утвърждаване на власт и престиж. Надписите върху черепите на по-дребните животни не са случайни. Обикновено върху тях са отбелязвани датата и мястото на ловът, а понякога и името на ловеца. Това е било своеобразен архив на ловните успехи, начин да се документира и увековечи всяко постижение. Така залата се превръща не просто в изложба на трофеи, а в лична хроника на аристократичните традиции и спомени. Оръжейната е сред най-впечатляващите части на замъка. Колекцията от оръжия съдържа над 3000 различни образци оръжия и брони, което я прави една от най-големите частни колекции от оръжия в Европа. Страстта на принц Карл Антон към колекционирането на оръжия е довела до създаването на тази впечатляваща колекция, която показва еволюцията на оръжията от 14 до 20 век. В допълнение към оръжията, колекцията включва и защитни предмети като щитове, брони и пистолети. Колекцията включва не само европейски оръжия, но и оръжия считани за екзотични, като персийски оръжия и пълното оборудване на японски самураи. Тази обширна колекция предлага на посетителите завладяващ поглед към историята на войната и майсторството, необходимо за създаването на тези бойни инструменти. Историята на замъка включва и драматични моменти. В края на Втората световна война тук се установява правителството в изгнание на режима във Виши Франс, което превръща сградата в сцена на сложни и противоречиви събития от европейската история. И може би най-впечатляващият факт е, че замъкът не е просто музей. Хохензолерн Шлос Сигмаринген и днес остава собственост на княжеския род Хоенцолерн. Част от комплекса продължава да се използва от семейството, което живее тук, и поддържа традицията жива вече повече от 9 века. Това прави мястото изключително, защото зад историческите фасади все още има живот. Замъкът в Сигмаринген е не просто архитектурен паметник, а жив символ на приемственост между минало и настояще. Място, където историята не е останала в миналото, а продължава да съществува и днес.